Думът ти беше горещ. Сега се притесняваш, че ще е студен цяла зима? Не се бой! Изолационните плочи на Аустротерм са твоето спасение от високи разходи за отопление и охлаждане. Аустротерм. Доказаното стилско качество на българския пазар. Кошко, стига си, ако пони гълбите спряха да кацат. И наемчето кога? Представи си живот без хазяйка. Вземи лесно жилищен кредит за твоя нов дом от Unicredit Bulbank. Вече с възможност за видеоконсултация и предварително одобрение. Опитай сега на звезда 2274 или онлайн на unicreditbulbank.bg и разбери сумата на кредита, която можеш да получиш. Unicredit Bulbank. Банка за важните неща. Ако иска да бе. Ако иска да гре. На мен ми се пе. 100 грама от алуминиум лесно се живее. Немски профили Алофлат и Кьомерби. Български КМГ и профили. Интериорни и входни врати. 5 години гаранция. Виж очите на твоя дом на aluminium-bg.com.